Първи ден в Будапеща започваме с закуска в хотела, след това се отправяме към рибарския бастион, който беше на 2 минути пеша от мястото, където сме отседнали. Там видяхме и църквата Свети Матияш. После следохме надолу към реката и седнахме да пием кафе. Тези 2 кафета струваха 2111 форинта. След това отиваме към другата част на града Пеща, където посетихме базиликата Свети Стефан. Вече е време за обяд. Избрахме това популярно място за лангус, което представлява мекица с различни топинги. Всичко това ни струваше 9300 форинта. Продължаваме пешеходната разходка към парламента. Беше много красив на живо. В близост до него е и остров Маргарет, който се оказа перфектното място да изгубим няколко часа, докато дойде време за вечерният ни круиз по Дунав. Ние си резервирахме такъв от Get Your Guide за 24 лева на човек и определено се заслужаваше. Всички основни забележителности бяха осветени много красиво. Към всеки билет имаше включен и welcome drink по една чаша бяло вино. За вечеря харесах място, което се казва Fry Licious. Избрах го заради добрите отзиви в Google и го препоръчвам, понеже собственикът приготви храната на момента пред нас и беше много вкусно. След хапване се прибрахме и лягаме. Последваме, за да видиш и ден 2.